Здравейте, казвам се Силвия Гордеева и днес ще говорим за плуването. Поканили сме Петър Георгиев от Академия България плува с над 10 годишен опит в обучението на деца. Също така обучава деца с СОП и се занимава с иконен спорт. Искам да кажем здравейте на Петър Георгиев. Здравейте, много ми е драго. Страхотен ден за разговор, между другото. Основател А, сте на Академия България плува. Един от Както основателите, заедно с моя колега сме основатели, Драгомир Марковски, но заедно го действаме. Така се опитваме да Откъде стигнем до... дойде идеята за България плува? Вече сте там доста треньори, имате вече 5-6 басейна, където тренирате деца. Ами, неофициално с Драго започнахме да работим повече от 5 години. От преди повече от 5 години, още преди COVID. Така, тази ера да я прескокнахме дори. Тогава беше идеята така да съберем сили, моите и неговите умения и да стигнем до повече деца. Впоследствие така надградихме доста, защото искахме а, да достигнем до повече деца, но не просто да ги учим да плуват, а да направим така, че в цялата страна, както е в другите държави, нали, да има единна система, по която да се обучават децата. Защото всеки треньор си знае неговото си в момента и не е много окей това, защото щом в ученето на езици може да се стигне до една единна система, така би трябвало и в спорта да може. Без значение дали едно дете тренира при мен една година и след това решава, че ще се родителите, примерно, се местят във Варна да живеят, което се е случвало, затова го давам за пример, и отива във Варна, колегата там го вижда и не знае той какво може да прави. А реално, ако му дадем сертификат, той е завършил ниво А, Б, С, там каквото и да е, треньора, виждайки това ниво, той да знае, окей, това дете, нали, има плаваемост, може да владее два стила, може да се гмурка, може така, така, така. И той вече знае оттам нататък какво да работи с детето. По същия начин това, нали, се опитваме да го въведем и сега малко ще те изненадам, може би, защото освен България плува, аз съм и основател на АФА Шампион, което е моя спортен клуб за адаптиран спорт. Там работим само с деца с увреждания и сега паралелно, работейки с България плува, аз опитвам да го адаптирам към адаптирания спорт. Нали, да стигнем и до децата, които имат реално нужда да подобрят начина си на живот, по този начин да... Извинявай. А, По този начин да се чувстват по-добре и да може би да живеят нормално, доколкото е Точно така. възможно. Да. Та, не трябва да засягам тая тема. А, Всички сме чувствителни. Аз ще започна с това, че нашите деца са с сколиоза. И аз съм далеч от мисълта, че нашите деца трябва да бъдат третирани като деца, които са с нещо различно. Да, малко им е изкривен гръбнака, но тях ги слагаме към България плува, предполагам, при точно така. децата, които могат да си живеят нормално и всъщност те си живеят И те нормално, си живеят нормално. Точно стига да така. искат и да могат. И ги слагаме, приобщаваме към групата с останалите деца и на тях може да се издадат такива сертификати. А защо не и да станат и активни спортисти и шампиони на България? И това ми се е случвало много пъти. Между другото, още от преди много години, когато започнах да работя с деца, при нас най-често наистина идват деца, които идват по препоръка от доктор или друг специалист, който казва: хубаво е детето да плува, защото тук виждам, че нещо не е окей с израстването, може да има някакво леко изкривяване и най-често отиват на плуване, защото се води и то е така, че плуването е един от най-полезните спортове. А, Просто така влияе водата. Тя там, като влезе, нали, дете във вода, няма, а, как да кажа, изключваме гравитацията до някъде и гръбнака се чувства много по-добре, тялото се чувства много по-добре в водна среда, въпреки че в началото, нали, си има
период, който нали, трябва да се мине, за да може това усещане да го придобие детето и като цяло човека. Но идват най-често с проблем, след което, нали, работейки съвместно с специалисти, казвам го, защото не може само с плуване и след един месец да се види резултат от някакъв, нали, то може да има подобряване, то ще е някакво много минимално. Но въпросът е, че трябва да се прави изправителна гимнастика. Сега, нали, говорим специално за изкривяване на сколиоза. Трябва да се работи с кинезитерапевти. Вкъщи трябва задължително поне всеки ден, по 20 минути, да речем, според мен е минимума, нали, за да можеш да поддържаш някакъв тонус адекватен. И вече плуването идва като нещо допълнително, което да помогне. Аз тук също така имам и един въпрос. Според нашия така живот, който се установява напоследък, съвременен живот, ако мога да го нарека, всички живеем в колата. Факт е, абсолютен, особено в големите И градове. аз също. Да. Взимаме детето, водим го на плуване, плува един час, взимаме го с колата, водим го на урок, да речем, стои седнал, пише си упражненията, взимаме го с колата, прибираме го в къщи и съм абсолютно убедена, че това е ежедневие на 90% от българите. И когато заведем на спорт детето, да речем 3 часа в седмицата, ние решаваме като родители, че сме направили всичко възможно за това дете. Това достатъчно ли е? От една страна, сега аз живея в момента в София, но иначе не съм от тук, както повечето. В София мисля, че е така адекватно като грижа. Сега, просто града не го предлага като условия. Тук е много голям града и трябва да си направиш план, график за цялата седмица, за да може да се случват нещата. Не, че за по-малките градове не става по същия начин, но тук са по-големи разстоянията. Наистина ти трябва много време с градски транспорт да отидеш от точка А до точка Б и С, докато аз примерно съм от Пазарджик и там имаме страхотна база за обучение, за тренировки, за професионален спорт, за социален спорт и а, там аз не виждам смисъл, примерно, да ходиш с кола от единия край до другия се стига буквално за 15-20 минути. Така че Аз друго имах предвид, че това, нали, дали по някакъв начин други активности да не се включат в живота, които да помагат добрата физическа активност. всяка физическа Ходим, активност както е ви полезна. казахте, 20 минути в къщи, нали, гимнастика, дали ще е изправителна или някакъв друг вид, пилатес, йога, каквото и да е било. Мгм. А нали, колко време от ежедневието ни трябва да отделим, така да го нарека, за да се чувстваме добре и да има някакъв вид, нали, да се чувстваме добре най-вече. М, Според мен 30 минути до час е някакъв минимум, нали, който да покриваме от активност, така, физическа активност, за да може тялото да се поддържа. Иначе, извиняй, може би аз пак не разбрах въпроса, но Да, не, да, точно това имах предвид. А от каква възраст взимате децата при вас? От кога възраст може да се почне плуването? според мен най-адекватната възраст за поемане на дете вече за тренировка, за обучение, не тренировка, за обучение по плуване е около 4-5 годишна възраст, защото тогава вече те децата са малко по-осъзнати, повече разбират, повече може да комуникираш с тях и да им задържиш вниманието. Преди това, а, от 6-месечна възраст до 2 годишна възраст е по-скоро привикване с водната среда. От 2 годишна до 4 годишна възраст е вече, ако тогава започват, е отново привикване с водната среда, плюс някакви много базови умения, които да придобият децата. Сега има изключения, разбира се, но дете на 4, ако е ходило на плуване, ще му е много по-лесно.
ако примерно на 3 е започнал да плува, да ходи да бълбука, да ходи по дъното, нали, да играе с играчки, да се гмурка, то реално тогава ще ги научи тези неща и след това ще му е много по-лесно, ще усети водата, така да се каже. Като говорим за сколиоза, не става само въпрос за деца. Става въпрос, сколиозата идва и остава там за цял живот. Имали сме много често въпроси на 22 години, примерно, след навършване на детската възраст, юношеството минава. Възможно ли е да се научиш да плуваш? И възможно ли е да вкараш в ежедневието си плуването като част за чисто физически да се чувстваш по-добре? А какво ще кажете за 58? Питам, Защото може и на аз 58. съм учил наистина хора на 58 години. Една жена дойде и каза, късно ли е? Аз казах, не, давайте, ще се учим. И буквално за месец и половина тя имаше вече два стила, които не бяха перфектни, но бяха достатъчни, за да се чувства добре във водата и да може да си има тази активност, за която говорим. Която би била спомогнала. Също така имам и един въпрос относно ставите. Защото Добре. има много спортове, които натоварват ставите. При нас на сколиозата се получава понякога една ротация, понякога единия крак се скъсява, таза самия се усуква и което води в последствие до много ставни проблеми. Би ли помогнало за ставите това нещо? Ами, ще започна от там, че във водата, заради това, че изпадаме в нещо като безтегловност, тогава тежестта на тялото се намалява до 90%, което значително редуцира напрежението върху всичките стави, било то коленни, тазобедрени, глезени, и това е едното нещо. Другото е, че за разлика от другите спортове, например като бягане, тенис, баскетбол, там има едни удари и вибрации, така, на трисане. За разлика от тях, нали, при плуването такива няма, което, нали, допълнително съхранява ставите, и за това може би това е една от причините да казват и да се твърди и да е така, че плуването е най-щадящия, най-полезният спорт. При който също така и травмите са много по-малко, предполагам, отколкото при други спортове. Това ми беше една от темите в университета, между другото, травматизма в плуването. Аз, честно казано, така се нахаках сериозно с тая тема, защото се оказа, че травматизъм почти няма. Единственият травматизъм в плуването може да се получи от неправилен стил на плуване. Да, ако не си се научил правилно да плуваш. Да. А за изграждането на мускулен курсет, защото нашите деца казват, че нали, плуването прави хармонично тялото и всички сме виждали, особено мъже, хубави, с едни хубави гръдни кошове, с едни хубави мускули и така нататък. Ние всички сме ги виждали, няма какво да се крием. Това, това е един от най-подходящите спортове ли за изграждане на мускулния курсет. Вие казахте, че само с плуването не помага, за да имаме един добър резултат. Плуването не лекува. Но дали е подходящо за след сваляне на курсета, ако изградим с курсет и плуване един мускулен курсет? М, Аз ще започна от там, че когато сега вече говорим много по-специално за сколиоза, и щом засегнахме курсетите, а, така, плуването наистина помага. Не може само с него, както казахме, но има един прак, който вече според градусите, които имаме, и според сколиозата, която имаме, да противодействаме, така да се каже, на диагнозата. Минимума е 2 пъти седмично. Максимума е 3 пъти, евентуално 4 пъти в седмицата за плуване, защото след това вече може да претоварим тялото и да получим обратен ефект. Иначе, вече за изграждането пък
на този естествен курсет, плуването е много подходящо като спорт, но то не става веднага. Пак казвам, за месец-два такъв естествен курсет не се създава. Това е в процес, в дълъг процес е и трябва с това да се занимаваш редовно, за да може да имаш такъв ефект. Както когато идват, примерно, момиченца и майките с ужас ги водят на плуване, защото се страхуват да не направят голям гръб. Няма такова нещо. Значи, за да има тази девойка на 18 години голям гръб, тя трябва да тренира дворазово минимум 5 години, за да може това да се случи. Тя трябва професионално да се подходи там. А иначе, за този естествен курсет, който ще се получава, това е защото се засягат основните мускулни групи, като гърба, гърдите и корема, които реално те пък образуват мускулния курсет. И съответно се подобрява, нали, и дишането, белите дробове се захранват, сърцето работи по-добре. Това са вече бонуси, така да се каже. Да, защото пък при изкривяването се засяга понякога, ако е по-голяма кривата и белите дробове, дишането се засягат, капацитета намаля. И както Да. казах, и пък момиченцата повече страдат от сколиоза, отколкото момченцата. И тук казваме, тогава не се плашете, момичетата няма да направят голям гръб, просто да ходят за здраве, за тонус на плуване, няма значение къде. Аз също така да попитам, има ли сте случаи, когато чисто човешки, примерно детето не харесва треньора си? Тогава има някакъв. Ние всички сме хора, харесваме се, не харесваме се и така Мгм. нататък. Това се получава и при терапевтите в интерес на истината. Моята дъщеря отива при някого, казва не ми харесва и отказва да прави упражненията си. Да. Така че предполагам, че се случва и при терапевтите. Тогава какъв съвет имате към тези хора? Защото те не трябва реално да се отказват от това, което харесват. А, Сега първо ще кажа така малко в кръга на шегата. В нашата академия, когато някой има проблем с някое дете, което не го харесва, отивам аз. Просто защото съм се научил да имам подход към децата. Обаче, случва ми се много пъти. Примерно, ето сега давам го за пример, защото в момента подготвям един материал за това детенце. То няма затруднения някакви, освен така психологическа бариера. Имаше около 3 месеца, седеше около басейна. И аз такъв, нали, в началото се опитвах, нали, да подходя малко по-деликатно с него, после малко по-твърдо, после пак малко по-деликатно и много, много варианти опитах, докато дойде един колега, Любо, и той само го погледна, каза му две приказки и малко скокна във водата. Което 3 месеца той реално седеше а, на пейката до нас. Идваше един път или два пъти в седмицата и нямаше никакъв резултат. Сега в момента идва при мен и при Любо на басейна и той няма търпение да влезе вътре. Той се съблича още от вратата, фърля дрехите и няма търпение да влезе навътре към басейна. Така че мисля, Точно че за това, което говорим важно е, е, че да си намериш много е, твоето. да, изключително важна е връзката а, между хората, бих казал. Защото то важи за навсякъде. Не само Да. дете възрастен, дете специалист, дете родител или дете учител. А, Още един въпрос. Аз, като говориме, нали, за плуването, бяхте сложили, че предлагате басейни и с солена вода. Каква е разликата между сладката и солената вода всъщност? Защо солена вода? Ами заради кожата, първото. А, и заради начина, по който се чувства тялото в нея. Когато плуваш в солена вода, а, първо, да се опитам да обясна, защото не съм чак толкова запознат, нали, с разликите между сладка и топла вода, специално за плуване в басейн, но а, когато има препарати, те най-често са хлор или, за съжаление, даже в някои от басейните ползват белина, защото тя има по-бързо действие, но по-бързо
им получават резултат, но за по-кратко време. И някои басейни се задоволяват с това, защото е по-ефтино. Други ползват хлор, а трети ползват сол. При солта по химичен път пак се получава хлор и е по-щадящо за кожата и като цяло за тялото. Честно казвам, на мен не ми понася много солта. Аз когато работя случвало ми се и да работя и във вода, със солена вода, в солен басейн и извън него. Явно някаква непоносимост при мен се получава и почва всичко после да ме сърби, но това не съм чувал някой друг да го има, може би просто така се случва, нали, но като цяло на всички останали действа благоприятно. Да кажа за всички, ще видите Петър Георгиев на Международен форум заедно срещу сколиозата и ще можете да се зададете въпросите директно на него и към Академия България Плува. Може да ги намерите и в социалните мрежи и също да ги потърсите. Аз имам още един въпрос. Като говорим и за сколиоза, много често казват, може да не е така, че проблемите могат да тръгнат от ходилата още в ранна детска възраст. При неправилно стъпване, знаем, че има дюстаба, стъпват навътре, навън и така нататък и оттам се изкривява стойката. Плуването подобрява ли по някакъв начин и също така и спомага ли за кръченцата при самия стил на плуване, може би, има значение, може ли и кръченцата да се подобряват по този начин? Както и скъсени ахилеси имат много децата. Скъсени ахилеси, честно казано, мисля, че това е едно от малкото неща, заради които плуването, нали, по-скоро не е много подходящо, защото в 3 от 4 стила плуване имаме изпъване на кръка в шпиц, което реално е като ходене на пръсти, ако може да го сравним. И там ахилес е свил. Но при стила бруст, който не се препоръчва за сколиоза, там работим шпиц-контрашпиц. Шпиц-контрашпиц през цялото време, което той пък може да спомогне за огъвкавяването на сухожилията и мускулите. А вие като споменахте, че с бръст не се препоръчва за сколиоза, всъщност се оказва, че от 4 стила има стил, който не се препоръчва за сколиоза. Защо? Половината не се препоръчват. Има 4 Да, да. стила. Крол и гръб са много окей, най-вече гърба. Бруст и бътърфлай, делфин, не се препоръчва, защото там имаме едно повдигане така на главата, потъване на таза и точно натоварваме гръбначния стълб малко повече, отколкото би трябвало да общо взето извършва движения телата, които не са подходящи за сколиоза. Докато при гръб и при крол, значи тук искам да кажа само, че за крола много е важна техниката, както и за гърба, защото когато плуваме крол е важно, изключително важно да имаме балансиран стил. Това означава правилен балансиран стил, което означава да плуваме на цикъл и половина или на 2 цикъла и половина. Това е малко по-трудно, но на цикъл и половина е най-подходящо. Това означава на всяко трето загребване да се взима въздух. Защото по този начин взимаме въздух и от двете страни и това създава един баланс в натоварването на мускулите на гърба и врата. А тук може би с терапевта, ако се говори, и нещата могат да се Задължително. подобрят още по-добре. Задължително Благодаря. трябва да се обсъди това. Сега аз имам... Особено за дишането, защото ние всички знаем, че терапевтите обучават децата как и да дишат. И е много важна самата методика на дишане. На форума ще го обсъдите това с терапевтите там, които са. Защото не сме се замислили през сколиозата. Имаме мултидисциплинарен подход, който се счита и до днес ме навява на мисълта, че до днес съм мислила така.
ортопеда, който наблюдава, терапевта, който извършва гимнастиката, ортезиста, който отговаря за курсета. Но ето, че тук се замислям, че всъщност и треньора, който където отплува детето, е хубаво да участва в този разговор, може би и с терапевта, което е в терапевтичния план на детето. Това Имам е познат добра опция. кинезитерапевт, извинявай, че се прекъсвам, имам познат кинезитерапевт, който работеше известно време с негов пациент на, мисля, че 8-9 години. А, и казва, аз му оправям, нали, подобрява се, виждам го, изправя се и в един момент тръгва на плуване, уж да затвърдим това, което се случва и той след месец се връща с обратен ефект. И аз вика се чуда какво се случва, нали? И в един момент реших да отида да видя реално той къде е Какво плувал, прави? какво плува и как, нали, работи с него треньора. Оказа се, че той въобще този треньор, сега даже нито го знам, нито искам да го знам, но той реално го пуска да плува, без значение какво. Каквото той си е решил, нали? Но въобще не е съобразено с състоянието на детето, което води до обратния резултат и затова е много важно когато търсим специалист, точно както казах, да направим един синхрон между абсолютно всички специалисти, които работят с детето. Човек. Мултидисциплинарен подход, нали така му Да. казва. Еми, чудесно. Пак да кажа, че очакваме всички вас на Международния форум на 7 юни в Международно висше бизнес училище в град София, където ще може да говорите на живо с Петър Георгиев и може би ще включим и плуването в мултидисциплинарния подход, което вече почти е факт. Благодаря за разговора. Ще се виждаме пак. И до нови срещи. До чуване за сега. И аз много благодаря за поканата, благодаря за времето, което отделихме заедно за това да запознаем хората с как плуването влияе на сколиозата и надявам се, нямам търпение да се видим на форума. Чао, чао и до скоро. Чао, чао!